Пуста хора, аз съм Кептен Найски, днес ще играм малко Skywars. Една инсейн игра и една нормал и този мап. Но не съм снимал отдавна, знам. Не ми го натякайте в коментарите. И да. Добре, някой брижи ли, защото една игра не снимах и някой брижен към мен и въобще не съм го чул. На къде тръгваме? Към Ямбол ли? А, тей. Хубавичко ли ти стана? Е, така е най-безопасно, между другото, да се бриджи. Поне за мен. Аз така мисля. Не знам как не ми взе демидж, начало лагнало и в най-тъпия момент ще ми вземе демидж. Ай, GG. Хо-хо, как е изпуснал пауър петичката. Без стреличката. Лад. На место си слушалките. Бах ти тъпото. Нова игра. По-точно реших да играя две инсейн и две нормал игрички. Ей така. За да има дълъг клип, понеже не съм снимал отдавна. Абе ти... Екологиста най-много мразя в... А, така. Поне не мога беше чахно съсадна. Да ми вземе целият геор. Ма все пак, я да ти видя толкова ли хубави често имаш. Тоест, дали ще имаш хубави често. Имам бутушите. Малко XP ботълки. Power 3. Delicious. Тоест вкусно. Ей! На къде бе? Готово. Ту-ту-ру. А така. На люмбра, да. Добре, значи някой човек, щом чух това. Easy kill. Добре, това някакъв хакер ли? Не. Хакер. Не е хакер. Типа с 5820 меча, бе. Така. Добре, имаш и даймонд панталони. Окей, стрели всичко на лице. Опа. Сам дет нямам кисело мляко и слонина. Бе, как не мога да оцеля, бе, такъв ли са кат съм, бе? Сега ще се чуди откъде ще му е дошло. Thank you за реджена. Най-много мраза такива, дето спамят бола.
И после те трябва да спечелят, защото са... О! GG. Да, нека да се прехвърлям към нормал игрите. И ето една скучна и гадна нормал игра. Откъде трябва много да внимавам, защото някой има да ми се нахвърли веднага. Аз нямам блокове, бе. Елате ме! Не буквално. Аз няма се правя. Той е екологист, бил ли е някой въобще? Чакай да се взема. Ако бях го пратил там... Аз се чудя, къде той дали се обрал нещата. Явно не. Да, сигурно. Хайде. И лати ми са. Не съм тук. Яш. Knockback 2. Нямам лък. Имам хубав гир, момче. Джижи. Явно нормал игрите не са толкова гадни. И да, отново тук, в нова нормал игра. И вече не мога да кажа, че нормал игрите не ми харесват, понеже нормал игрите няма толкова добър гир, но става... Това е инсейн мод ли? Алох Акбар. Що ми инсейн? Няма инсейн. Много забавно, Добре, ето спът не в нормал. Нали не съм объркал? Сега ще видим дали ще е нормал. И да. Нормал мод. Добре, така. Хубаво! Сега трябва да взема някакви айтеми и веднага да отида към другия. Не такива айтеми. Искам с нещо, което да го бия. Кирка. Той дори не може, ама хитне. 6,5. Охо. Това има добър меч. Той е на много отворен да би се прави. Сега ще го затворя. Сега с други чаите ми няма му мисля. Аз ще отида да оттрепа и тя там. Деца лутат. На средата. Доле, ти си до тук. Чакай, бе, мое. Има ли някъде хакер? Никъде не пише хакер. О, джиджи. И това беше за клипа. И вие ще станете свидетели как си купувам Ender Master 5. И ще спестя вече за автосмейлинг. Не, аз го имам. Не знам за какво ще спестя, но имам много
Солове и ще завъртя един път по 50. О, то не може по 50, може по 30. Еми, два пъти по 30. А другото извън кадъра, понеже е само едно. Armor Smith. Соло, имам го. Охо, Guardian Kit. И... да. Ако спре клипа, може би програмата ми е спряла. Да сам да знаете. Armor Smith вече имаме на тим. И това беше. И хора, аз бях Captain Isaac и това беше и нека да видим какво ще ми се падне. Добре. И бай-бай.